Докато висши клирици правят с парите каквото си щат, докато политически партии спонсорират своите привърженици за митинги в тяхна подкрепа, известният приют на отец Иван в Нови хан е пред голямата въпросителна как ще посрещнат тази зима. На пряката ни линия в Нови хан е нашия репортер Благой Цицелков. Здравей, Благой! От теб зрителите очакват да научат повече за това в какво състояние е приюта на отец Иван и как очакват да посрещнат зимата. Здравейте от приюта на отец Иван в Нови хан. По-рано тази седмица бяхме тук и може би вече виждате празните рафтове в складовете на приюта. Тук имат нужда от наистина голяма помощ, от дърва за зимата и други неща. Какви са те? От каква помощ имате нужда? Ще ни каже самият отец Иван. Здравейте! Първо искам да поздравя всички зрители на Вяра и общество и да им благодаря на всички спонсори. В продължение на 25 години насам, както съществува дума, ще благодарение на вас, ние можем да съществуваме тук. Тази година се оказа действително малко по-трудно от всички други години. Подготвяме се, зимата добре, че още задържа. Имаме малко дърва, не са много. Ни трябват много още кубици. Въглища имаме пак, но не е достатъчно. А да не говорим за хранителни продукти. Миналата година имахме 5-6 тона, които там не стигнаха до март месец. Какво точно имате нужда? А сега, преди всичко, сега в момента картофи нямаме и 5 кг. Ози не съм купил 100 кг и те свършиха за 2 дена. Най-малко 5-6 тона картофи ни трябват. Лук, кромит, прас лук, зеле и други такива хранителни трайни продукти. Консерви, зеленчукови и местни консерви, памперси, брашно. Брашно ни трябва голямо количество, боб и такива работи, но олио имаме за сега, нямаме проблеми с олиото. Получихте ли синодална подкрепа при толкова огромна нужда? Ами не, аз не съм ходил в Светия синод да искам от тях помощ, защото виждам, че те имат доста много проблеми с финансите. Достатъчно. Ние не живеем скромно, ние не искаме да сме много богати и да имаме всичко в изобилие, но да живеем нормално, да може да се изхраним. Живеят тук 220 човека. Как живеят хората, ще видим сега. Отивам при майките с децата. Добър вечер, здравейте. Как живеете тук? Ами, общо взето тук си живеем като едно голямо семейство. Помагаме си, гледаме си децата една на друга, готвиме си, чистиме и така. Подготвяте ли се за празника сега на християнското семейство? Вие сте всъщност едно голямо семейство. Точно така. Лека по лека започнахме някакви приготовления. Чакай, че децата много викат. Във връзка с този християнски празник искам да помоля всички ваши зрители, българи, сънародници и в чужбина, с каквото могат да помагат, за да можем и тази Коледа да си посрещнем новогодишните празници, като едно голямо семейство, както до сега всяка година. Благой, доколкото ми е известно, по това време вече в приюта се приготвя вечерята. Какво ще вечерят питомците на отец Иван тази вечер? Ще го попитам самия него, защото наистина не знам. Какво ще вечеряте тази вечер? Подготвяте вечеря в момента? Готвачите ще кажат, когато са готвили днеска, че аз не съм влизал в кухнята този ден. Пресина бех в Якимово, защото половината дома е в Якимово. Но тук е централата. Тук всичко събираме и разпределяме продуктите за тук и за Якимово. Не съм влизал в кухнята да видя ясно за какво. Мисля, че пирешка яхния. Пире, да, така беше. Пире и супа пирешка. Това днеска едат. Приключвайки това включване, аз се надявам да има наистина хора, които да